Имаш за 90 лева и имаш за 5 лева. Имам ги и двата, нека видим кой ще е победителя. 5 лева, 90 лева, let's go! Ще започнем с този на Dior, който вече съм ви показвал и леко даже съм го потрошил. Това е един от любимите ми леки ружове, които седят супер естествено и всъщност върху всеки седи строго индивидуално. Така изглежда ружа на Dior върху моята скула след 3 слоя нанесени. Не изглежда достатъчно пигментиран, колкото го определят всички в TikTok. Но пък смятам, че изглежда доста естествено и на мен ми допада. Доста хора смятат, че този руж Trendy Dub на DM е двойник на този на Dior и даже бил по-добър. Нека разберем дали това е така. Този е на майка ми, не съм го ползвал, така че нямам представа за какво иде реч. Нека тестваме. Ше! О май гад! Това просто е едно доказателство, че не трябва да си давате парите за име, а нещо, което просто ще ви върши работа, защото това нещо наистина струва 5 лева и изглежда по абсолютно същия начин, като от тази страна на Dior. Момичето казва, че изглежда леко цикламено, аз смятам, че двете страни буквално са идентични, даже смятам, че този е по-пигментиран от този на Dior. Вие какво мислите, напишете в коментарите, но победителят според мен определено е този. Това е крайният резултат с двата ружа, буквално изглежда по един същи начин от двете страни. Цъкнете плюса, ако искате да сравняваме още продукти.